Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният клип, където ще играем една доста простичка, но забавна игра. Предполагам я знаете под различни имена, но целта е един да рисува, а останалите да познаят какво е нарисувал. Ако играете сам, може да ви е малко скучно, но тъй като аз играх с моите приятели, стана адски забавно. Ако искате още на нея, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате, като си включите камбанката, за да мислите всеки ден. А сега, приятно гледане! Реген! Какво е това? Кайнрец? А! Трудно позна! Круиз! Какъв круиз, бе? Турбо, знам, че не си художник, но... Не, всички са. Айде. Добре, бе! Монстра, ние ли сме тъпи или какво? Не знам, какво е това? Материя ли е? Крадец, точно ли е? Да. Да се, има го при мен, има го лазер! При мен. Лазер! Е, чакай! Нали написах? Чакай, знам какво е това. Не. Думата е дълга. Турбо позна! Как, бе? Стига, бе! Ето, човека го показа дори. Отряза го. Какво е това? Ръкавици! Ръкавици? Какви са тия ръкавици, бе? Що не ги води са? Йот! You have been kicked! Защо ме изгони от собствената ми игра? Yes! Yes! Познах! Хитлер звучи! Стрибук. Еми сте от стрибук? Yes! Познах го! Па, какво това лайн нове, човек? Възе, как по друг начин да го опиша? Няма как. Е, така е. Много правилно е. Три букви. Още една три буквена. Това ще боли. Правиш пингвин, който лови риба и пада метеор. Окей, какво трябва да бъде това за бога? Един небостъргач. Какво е това? Бе, нарочно го правя, какво си мислиш? Няма да ви покажа. Няма да ни покажеш. Ето го е. Знах го. Човек, небостъргач. Е, така има слънце като децата. Монстър, това няма как. Е, така човек, малко. Ти си бахти бейтъра. Що за дума е това, бе? Лед! Лед, къв лед, бе? Гадняр! Мой ред е. Сега ще видите вие гадини. Така. Чакай сега. Нека малко ви затрудня. Ето така. Така. Тук ще има кръченца, тук ще има един човек. А, ето го е, сетих се. Али. Така. Опа, това не трябваше да излиза. Чакай малко. Как мога да го изтия? Не. Чакай, обърках. Опа. Посоката обърка, нали? Така. Айде, бе. Кръдеца позна. Така. Опала. А то е с четири букви. Окей, съжалявам, но само Турбо няма да познае. Не мога да се сети. Виж. Опала. Чакай, ще чакам да го видя накрая, какво ще направи. Той нищо няма да направи, повярвай ми. Тия с децата е. Самоубиец. Деца с децата. Какви с деца, бе, човек? Ами, крадец, това не е правилно. В смисъл, айде да го правим по-да се познават нещата, не да е някакъв... Олигофрен! Опитвам. Какво опитваш, бе? Какво опитваш наистина? Картоф ли е това, червен? Това е дете. Кое е дете, бе? Какви са тия хора с... What? Какво направи? Крадец, аз го съм крадец по-шин. Човек, човек. Абсолютен дизлайк. Дизлайк. Граница! Граница, човек! Добре, сега ще видите на какво съм способен. Кит, който е схвърлен на сушата. Не. Някакво слънце пече нещо, ама. Аз почнах да пиша тази линия. Хоризонт! Yes! Ааа, изпреварихте, благодаря ти! Как си само крадецът? Хоризонт! Това са стъде, бе! Окей. Какво е това?
Човек. Добре. Нож. Подържи. Малко то нож мяза на друга. Така, ще действам бързо. Скамейка. Чакай де. Така. Добре. Грил, барбекю. Не бе. Сам. Изчакай. Какво е това извънземно, бе? Изчакай. Wait for it. Wait for it. О! Ей! Пак някакво бебе. Аспирин голям. Какво държи това? Не, ужас! Не, на нищо не ми прилича. Ама къде царе малко по-сериозно го напри. А брат, опитвам. Еми хляб! Тупо не е хляб. Дървояд. Yes! Кво е това, бе? Сетих се. Какво е това? Виж го, да. Виж, победи особено червеното. Червеното, виж. Чиква трябва да е дюнер. Да. Кво беше? Така? Не знам кво е това. Спатълно. Кво е това, бе? Кръглото погледни внимателно. Човек, ти си идиот! Той го написа! Яда би го такова, же. Никакво ядане, дори... Човек, той го написа, ти сляп ли си? Аз го написах. Онова... Не можа да го разчита, не си. Дори не знаеш, че майната му бата. Кредица няма да рисува. Той не може на нищо да направи, човек. Това не е пица и не може да е пица. Това, ако е пица, е грях. Сус! Плазма! Е, това зеленото, какво е? Бомбонка? Аааа! Бъ! Не, айде, това зна! Хайде бе, сетих се. Никаква идея. Чушка! Няма какво да е чушка, тиквичка! Краставица! Това краставица на пица! Първо ти ял ли си пица, бе, човек? Кой ти казва, че е пица? Това е салата, бе, човек! Домати и краставица! Това нещо е отвратително. Що за човек? Чикани стопа. Е така. Уи, ето тук ще падне бомбата. Това е, тук е червено. Какво е това? Тук е синичко. Стой. Как се казваха тия? Почва с И. И? Продължава с На. И това е. Какво е това, бе? Инвазия. Откъде да знам? Тук това са хора. Хора. Сетих се. Не, аз го написах, ама. Yes, please. Така, крадец рисува дислайк. Не, чакай. Васе, къде се и дълга дума? Това означава, че няма да го познаем никога. Да, и аз така мисля. Майката земя. Кралица. Слънчево изригване. Не, още малко ще ви се постара. Ти си се постарал. Операция. Трябва да се постараш повече. Много повече. Брат, наистина не мога да го нагизам. Това брадалия, какво е, бе? Не. Това какво не е никакви да си нямам, човек. Това ми прилича. Зайче. Там това ще напишеш за сега. Експлоатация, чакво? Аз се написах. Експлозия, бе! Айде, бе! Кралески не мога да правиш нищо, съкваш. Headshot! Yes! Познах! Yes! Бате, дори с половин око познавам. Е, гаци, моите са някакви много лесни. И това корабче си плава там.
И то Титаник било. И е го айсберга. И... И ко станало? Добре, ко... То си шибнало. Не, тука да ги направят двамата влюбени. Уи, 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 уи. Така. Отиваме в дълбините. По-надълго. Тази карта надолу. Две думи... Кажи ми, две думи ли са, бе? Не. Да. А, да, две думи са, да. И така, почваме. Опа, така. Но това не е точно това, което рисуваш, но... Ами не мога да не знам как се рисува това. Ето, чека, мисля, че имаше нещо. Окей, познах и аз. Окей, сега е мой ред да ви нарисувам нещо невероятно. Каква тая нинджа, бе? Тероризъм. Какъв тероризъм? Еми, нападат концерта. Не е концерт. Не е концерт това нещо. Нинджи. А, гише за билети, как им се вика на тия будка? Това е поличка или по-скоро да... Проституция? Това е ръгби матч. Или там както се води американски футбол, не знам. Мисля, че са две различни. И по време на матчовете има нещо. Да бе, чирли. Има китек. Ето, Турбо го позна. Аз забрах. Не, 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 не. Чирлидърките, ама как... Мажоретки, мажоретки. Чакай, не съм казал, че са много. Опа, браво на Турбо. Не мажоретки, бе, те не са по мъже, те са мажо. Не са мъжо. Добре, вие сериозно ли сте толкова зле? Клонка. Бате, какво направи ти, бе? Крадец, чакай втори дизлайк. Да, чакайте, давайте. Щом къде се рисува, значи ми е ясно. Турбо позна. А, хубаво дърво е това, да, да. В смисъл, правилно си го нарисувал, със сигурност. Ето го е. Така, и тук ще сложиме... Турбо, ужасно е. Все още път ще ви предсакам тежко, няма да разпознаете. Защо се дава пример Бето? С ролплея, който правихме. Какво е това? Погребение! Абе! Боже господи! Аз го написах даже. Така... Ето сега. Имаме масичка. Масичка. Една хубава масичка. Едно кръченце, второ кръченце, другите няма да ги правиме. И тука сега... Турбо, колко монитора имаш ти? Три. Еми ще ги сместиме тука така. Малко щупена, ама ще го преживееш. Ето така, монитори. Добре, не е бюро, не е офис. Ето тук е замъка на децата. Като от Супер Марио ще го направиме. Една лампа да не забравиме. Малко жълтичко да свети така. Така и свети, сега да. И самият... Предпочитам бяла светлина. Ето го аз тук. Също. Добре, харесва ми. Ето тук имаме една, една машинката за събовете. Така. Предполагам, че седи там. Турбо позна! Обичам те! Не. Добре, хареса ми описанието. Шипам слайк. И? Не, не, много, много добре, перфектно е. Перфектно, ако можеш такова. Напиши плюс едно, напиши плюс едно. Плюс един, YouTube. YouTube sub. Боже, звук! Абсолютно перфектно, абсолютно перфектно. Не бързате, не искам никой да пише нищо, не пишете. Турбо! Казах да чакаш, чакай! Що? Аз една единствена дума съм написал. Добре, един от тези трите продукта е. Так, краставице трябва да бъде. Да, краставице това. Аз една единствена дума написах. Чушка. Това краставица, ако това ми прилича повече на пужек. Еми, направи ти краставица, бе! Но аз това гледам, ама. Време е да рисуваме. Айде, крадецът, дизлайк. Чакайте. Ето ви, нарисува го. А! Нарисува го. Изи! Изи!
Кой бил дълтониста сега, а? Я да видим. Еми, това е синьор, друг не. Е, какво? Аз не го ли написах? Не. Не го написах си. Благодаря ти, че го изпрах това. Не написа, брай да напиша синьо човек. Какво? Добре. Сетих се. Бега. О, монстър е. Имало едно време. Дизлайк. Защо е? Така, имало едно време, едно турбо. Още един дизлайк. Живяло. Стига с този турбо, бе. И ема го компютъра пак. Стига, бе. Оп. Малко го изкривих на кръченцето, няма проблеми. Е, в столчето. На което се... Добре. Няма да го направим геймърско столче. На стара табуретка. Той, турбо значи сяда върху нея. Да. Ето клавиатурата. Така е. Включва компютъра, който седи тука. И блъска. Не, аз не блъскам. Монстъра блъска. Ето я мишката. Хваща мишката. И опа, какво се случва? Не може да си влезе в компютъра. Как да не може, бе? Защото я забравил. Yes! Срано. Чакай, че ти... Изчерви ме! Направи го! Това, което разбрах е, че ти се режва в банята под душа. Не. Това не е душ, това е вана, бе. Да, все сигурно е нещо, което само ти правиш. Добре, пуска се водата! Но... Тя тече! Но... За да не тече... Тапа! Ама аз тапа никога не съм имал при живота си. И аз. Еми, аз не можех да направя друго, освен коркова тапа. Добре, нарисувай бутилка и сложи отгоре тапата. Да, верно. Аз се стрелих за тая тапа. Само тапи в баните. Не, просто това ми хрумна. Моята вана не е с тапа. Ама тапа в туалетната никога не съм слагал. Кой рисува, бе? В ваната. Крадец. Дислайк. Това крадец е най-жалки опит за това нещо, което можеш да направиш. Не се кълна ти се. Не можеш, по-жалко. Крадец, просто... Крадец? Чакай, дислайк. Абсолютно, и аз съм го слушал. Това ако е губа! Това е на каруца. Това само на каруца може да го видиш. Монстър е, добре, че си тъп, за да се сетиш. Защо съм тъп? Аз така съм рисувал кометка, бях втори клас. Еми ето. Крадеца значи изостанал. Не може да не е сейф. А. Yes! Абе, бегайте, бе. Пирам тука с таксито. Мале, как го... Добре, да предположим, че е такси. Не губи време. Добре, това е таксито. Това е колата на крадеца. Нямам време да го рисувам. Добре, хубаво. Сето слиза и отива в колата на крадеца. Задък. Дедо ме. Така, целта е да отидат в една къщичка, където се намира кмета. Да. Не е точно това, което се случва. Ей, така ще го нарисуваме, една гнусна кола. До това, коя кола съм трамвай. Добре, чакай. Таблица на геврек. Добре, наемаш го. За да отиде се... Yes. Абе, изпреварваме. Турбо бива задържан така... Докато крадеца прави... Ето това... Държи го за ръчичките. А защо му направи това да стърчи? Иу! Човек! Не е мен убиец. Това, драги зрители... Е лайна. Майнкрафт. И този човек много обича да копае. Колко много обича да копае. Направо обожава. Така. Оп. Той е усмихнат. Какво е това лайна, бе? Пистолет. Люзър. Ами, това е. А, тук е, познай го. Не е миньор, не е купач, не е търсач.
Фенер. Направих му фенера на главата, тъй като ако беше в ръката, щяхте веднага да усетите. Но последно направих фенера. Това ти го признавам. Добре, хайде от мен да мине. Едно ти го признавам. Мониторът ми не е така, повярвай ми. Затова съкваш остримането в тебе. Той седа на стола. Това не е стол, това е кактус. И той пише на... На кой програмен език? Не, на феновете, че пише спокойно, отговарям винаги. Хайде бе! И той пише на... Не ми е толкова дълга ръката. Програмният език, който пише е Луа. На кирилица, да, на фонетика. В момента, защото ми е трудно. Хайде бе, на какво пише? На какво пише? На фонетика пише, на фонетика. Да. Майко, много ти ще... Ох, боже мой! Абе, дя да го таковаш, бе. Постижение в GTA 5. Нарича се Racing Blonde. И какво е това? Елементарно. Може би най-трудното нещо, което можеш да вземеш. Получава се при постигане на... World Record. Получаваш едно от най-редките неща в GTA. Браво. Аз не знам какво се получава. Аз не знам. Аз знам. При мен е на лявата. Значи можеш да го сложиш на една от двете ръце. Тук ти имаш го? Аз го имам, да. При мен на лявата ръка и се нарича Racing Blonde. Тук ти имаш го? Да, имам, да. Това е най-трудното постижение в GTA 5. Къде го имаш? Откъде го имаш? Да. Татуировка! Глупо! Къде да знам, че има такова нещо, бе? И аз. Ето, научихте нещо ново. Имаме един прекрасен, чудесен... монстър. Толкова ли си грозен, бе? Абе, много съм хубав, бе. Хора, ето, искате да видите как монстъра изглежда. Ето го. А, кликбейтърско заглавие на клипа. Как изглежда монстъра? Не. Вижте какво ще напиша. Много хубави зъби. Ти се направи без зъби, бе. Тихо е. Чакай, че се забрих това. Мога да пиша, хора. Кажете ми следващия път си взема нормална клавиатура. Кусичка. О, да! О, да! Yes. Оба, чакай, че се наприх много. А, ужас как се наприх. Това не съм аз, хора. А, човек, то аз го написах в нощено число. Ей, аз. Yes. Всички. Дислайк. Човек, въобще това прилича на близалка от колко стрела. Какво е това? А, мишена. Мишена, стрела, точка, червена. А, бате, сериозно ли не си играл? Играл съм дартс. Е, добре, виждам. И какво хвърляш там? Самата игра ли? Е! Откъде? Добро утро! Най-малко предположих, че ще нарисуваш точно това, което играем. Аз, за разлика от тебе, нарисувам идиотщини! Я да видим как ще ме нарисува. Не са ми толкова раздалечени очите, бе. Какво е? Три очи ли ще имам? Чакай, бе, не съм с една вежда. Не съм с една вежда, идиот. Къде ми е челото? Пенсия. Yes! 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 Познах. Между другото няма да се сетите, гарантирам ви. Ей, браво на Турбо! Бе, това не беше ли? Как буза, че е буза? Еми, просто на мучках! Абе, яааа! Това черенът ми мяза за едно никакви вилигински яйца. Сенди. Shores. Стига, моля ти си не давай пример с GTA, моля ти се не давай пример с GTA, моля ти се не давай пример с GTA, моля ти се. Така, това тук е... Той крадеца ще познае, това не е честно. Затвор. И... Така, тук е пътя, излизаме от затвора. Там е магистралата. Там е магистралата, ето е тук минава магистралата. Но ние не знаем какво има там, крадеца знае. Сенди Shores, така като излезеш от магистралата тук. Да, си... А! Така, ще нарисувам още. Аз не знам. Е, това последното мяза на пингвин, на циклоп пингвин. Не, те имат предаватели. Те имат предаватели. Айде, може да се примат. Сети се, подсказвай му. Сателит, пиши бързо. Нали знаете, монстъра живее в блок. Това прилича на кокъл.
Така е блока, съжалявам. Ей, тук има една. Такъв ти е блока! Да. Добре. Това вече. Yes! Айде, удри! Само защото не мога да пиша на фонетик. Бях трябвало да го пиша. Тук се влиза. Следващия път, следващия път си носа другата клавиатура, защото аз пиша на BDS. В момента пиша на Corsair K95, която няма кирилица и пиша на фонетика в момента. Къде? Пиша 10 пъти по-бавно. Къде е малкото? Хикс! На Хикс, не, човек! Не, на Хикс! Не! Не му подсказвай, той на първо място! Не Хикс, не Хикс, не Хикс. Ай, не изгоря! Бега. Да. И натам има още такива. Право на турбо. Човек, не знам, не съм чак такъв стрелянин, че да знам. Ама не. Добре, хубаво е. Малко объркваща голямата зад. Да, подскажи малко. Добре, човек. Това дето... Това отзад дето се слага и оправя и семи. Аз не знаех, но проверих. Да, знам, не знам как се казва, никаква идея. Yes. Много, много объркваща. Няма да казваш. Няма. Но голямата гума отзад е много объркваща. Е, не, по принцип е с огромна гума. Не, отпред е с голяма гума отзад. Не е задължително. Плюк. Откъде да го знам това? Плюк ли каза? Васе, на комбайнерите, отпред е голяма гума. Това не е комбайнер, това е трактор. Не е комбайн, това е трактор. Само че отпред трябва да сложиш също голяма. Що са трактори? Не, аз съм виждал трактори с малки гуми. Едно, две, три. Бебе. Ооо, колко съм добър! Електро. Абе, турбо, яй се ти някъде стига. Фестивал, ега ти фестивала. С електрон. Как мога да направя за наната? А това кредица ли е? О, аз се чудя, що с... Мале, викав, че е турбо и се ядосвам, защото знам, че може да вижда. Готово! Браво, турбо. Много добро. Много добро. Няма да дам на кредит CD първи, така че напиша нещо, което Васил знае. Абе, ага, човек! Монстъре, пиши по Дискорд, Добре, бъдете готови! What? Това не ми помага. Ма това не ти помага. Yes! Не! Yes! Ужас, монстъре, ще те убия! Е, линийка, бе, човек, линийка! Защо го каза? Е, така, чиш. Няма да спечеш. Добре, това съм сигурен, че няма да го познаете. Тук го, молята. Турбо, не, турбо. Не, трябва да завърша първи, трябва да завърша първи. Тук го, молята. Трябва да завърша първи, не. Турбо, молята. Не, съжалявам. Молете. 1:20 се мъча. Ще молете. Завърша първи, съжалявам. Молете. Чек, ти бейтваш. Не бейтвам, турбо, кажи, че не бейтвам. Абсолютно правилно. Yes, печеля, yes. Ахахахаха, къде са се садна? Какво е това? Ковашки, какво е това? Еми да, първи, вече на втори, yes! Ооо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 о
спечелих. Не мога да повярвам. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай!